Здравейте всички, аз съм Надик 2 и днес ще показвам уроци на различни уроци, как да си направите ферма, например за sugarcane или друго, още много различни неща. Така, първо език. Ето тази видео настройки. Нормално, когато пригледам така. Сега добре, да технологии за това. Нищо, ето си почваме. Първо за растиката ни трябва малко купари. Така, един нормален съндук и така, разбира се, малко sugarcane. Само да видите къде е. И така. И някакъв блок, например. Не трябва още пистени, нормални. По-добре, ако имате такива стики пистени, също става. Малко редстоун репитери и камък, да кажем. Първо поправим наблюдачи, да можем да зададим sugarcane. Да. И да кажем, това не е sugarcane. И взимаме слагаме камък и така, взимаме така и сега единствено тук най-сложното е да направим тази система, но ако сте по-добри представена, не имате никакъв проблем. Първо така взимате и ще ни трябва и една ръчка. Имате ръчката, включвате и изключвате, тази да си остане така. Сега набързо изчупите редстone и пак изгледаме за тук да се направи офлайн. И ето. Сега ще видите, че първо ще сложим всъщност тук точно и тук ще трябва блок. Взимаме редстоун, взимаме, слагаме на това репитера така и тук да е включено. Сега само ще караме, например, да пораснат. Да пораснат си. Ето. Това не е естествено порасването. Нищо. След като пораснат, тази
когато пораснат продукти. Така се погледнем да загреждам това. Много. Сега да направим за кактус. Тя е много по-лесна. Това хубаво на пясък, нали, да се прави. За характеристика препоръчвам на пясък, понеже на пясък расте по-бързо. И взимаме кактуса и правим така. И тук слагаме така да отгоре. И около него просто малко купари. Също тук става един чест. Така чест. И вече тук купарите. Трябва така да се натам. Там и там. Сега правим също тук така да се светваме там. Така има там. Има и една друга система. Така просто като поразне кактуса, това се чупи. Просто сега аз не мога да сложа как. Има много по-лесна система, която не е тази трудно, просто дайте както по-разен от този начин. Се счупи и отива. И сега тези две са ще и достатъчно. Само че ще изиска много такъв материали. Така ще ми трябва цукра. И така. Там. Чакаме сега докато кадър стане. Така. Анализирам блока и чупи. Взимате и тук ще трябва само да направите дупки, където не разпилена към кактусите и през деня. По този начин така през деня, тъй като не могат да пораснат и като стане вече нощ, растат, много повече, става пак ден и оп, много хубаво казани
това да го заобградите. Тук така най-добре направете. Взимате и ответе така. Така че да отидем там. Обръщате. Тук обръщате. Не съм забързал, обаче нещо наистина много гадно ми лаги, дори не мога да правя такива действия. Това няма да ми е нужно, но ето тук взимате, цъкате Shift натам, цъкате Shift натам отива. Сега пясък и сега взимате стъкло. Така. Shift. Повечето не би трябва да е нужно. Тук само правите така и си правите и тук дупка, с която да може да отваряте. Трябва да може да отваряте, ако сте с моточка 6 и това бяхте двете ферми. Дано да ви е харесало и чао! Чакай, обърках се, забравих, че не са втори това вече.